Здравейте. Първа показна акция на новия антикорупционен орган. Часова наред прокурори и специализирани звена държаха арестувана с белезници кмета на столичния район Младост Десислава Иванчева. Бившата фризьорка, която успя да пребори ГЕРБ и БСП на изборите в квартала, е обвинена в получаване на подкуп в размер на 70 000 евро. По непотвърдена информация, парите са част от общо 250 000 евро, които спецзвеното трябва да докаже, че са дадени на Иванчева, за да осигури разрешително за строеж. Ето какво коментираха до момента адвоката на задържаната, ръководителя на специализираната прокуратура и пиара на община Младост. Никаква представа нямам защо е задържана госпожа Иванчева. Кога бяхте уведомен вие за нейния задържане? Преди около час от следовател, доколкото си спомням, името е Арабаджиева. Какво ви разказа? Моля? Какво ви каза следователя? Нищо не ми разказа. Каза, че се извършват процесуално-следствени действия. Вие сте успяхте ли да говорите? Не, не съм успял да говоря. Все още не. Не, все още не съм. Не ви допускат ли? Значи не ме допускат. Не е ясно по чии указания не ме допускат. Значи, доколкото аз познавам закона, съдейки по това, което медиите са разпространили, госпожа Иванчева е задържана. От момента на задържането тя има право на адвокатска защита. Дали тази защита ще бъде поета от мене, това е вече друг въпрос. Но така, Не бих казал дали е приятелска, отзовавам се по професионална линия, аз съм адвокат. И това само, е мой дълг. Само на нея или ще представлявате и останалите задържани? Аз не знам, нямам представа кой още е задържан. Също тя е посочила вашия телефон и на вас са ви сега. Точно така, да. В емоционално състояние посочила моят телефон. Предполагаме, могла да посочи и още 10 други телефони на адвокати. А как се казвате да ни кажете? Казвам се адвокат Върбанов. Върбан Върбанов се казвам, адвокат е професията ми. Неофициално се говори, че става дума за голям подкуп, исторически в размер на 70 000 евро за разрешително. Чак исторически? Исканата сума била по-голяма, около четвърт милион, но е хваната с първи транш, така се твърди неофициално. Да. Такава информация. Това го научавам от вас и не мога да коментирам такива твърдения в момента, които идват от медиите. Каква е вашата информация към момента? Кажа, ако бъде повдигнато обвинение и госпожа Иванчева бъде обвинена, тогава ще разберем всъщност в какво обвиняват и за какво става дума. В момента може да е всичко. Това, че в момента е правилно ли е, че толкова време е да... Дали е правилно да я задържат ли? Този въпрос го задайте на тези, които осъществяват задържането. Каква е вашата информация към момента? Само да, аз като адвокат, нали, естествено бих искал тя да не е задържана. Ако съм нейен защитник, нали? Добре, като нейен адвокат, какво знаете вие към момента? Нищо не знам в момента. Едно телефон не обажда. Че се провеждат процесуално-следствени действия. Зададох въпроса какви, като дойдете ще научите. Това беше отговора. В момента дори следователката, която ми се обади, не ми вдига телефона. Предполагаме било към 2:15-2:20, нали? Това нейната кола ли е? Мисля, че това е толкова важно в момента, точния час. Това нейната кола ли е, която обискира? 40 минути. Това нейната кола ли е, която обискира? Може ли да погледна? Да ви зададе кола, да, грей кола. Ние предполагаме служебен автомобил, да, служебни автомобили на Столична община. Това е информация, която всички я знаят. За корупция съвместно с КОМПИ. Молбата ми е чисто така професионална лична. Оставете ни да работим, има тече оглед. Просто ще отнеме време. Оставете ни спокойно да работим. Утре ще ви обясним абсолютно всичко. Ние виждаме, че е задържана кметицата на... Вижте, много ви моля, пречите на работата. Оставете... Вие кой сте? Господин Славчев от комисията за противодействие на корупциите. Моля ви, оставете ни на спокойствие да работим. Искате да работим, в същото време пречите. Само никога. Виждаме кметицата. Виждаме кметицата. Няма да коментираме. Не виждате никой. Мираше. Мираше. Има информация, че е задържана с 70 000 евро. Така, няма да коментираме нищо. Моля ви, оставете ни да работим. Затруднявате действията по разследването. После ще има проблем, евентуално в едно бъдещо производство. Оставете ни на спокойствие. Утре ще ви обясним абсолютно всичко. Има ли още задържани? Няма да коментираме. Оставете ни малко. Някакви действия също задържани. Няма да обясним. Това, което проследих в медиите, е, че бил намерен някакъв сак с пари в колата на госпожа Иванчева, госпожа Петрова. Въпросът е тук, в общината какво е намерено? Тук нищо не е казано да е намерено. Сега казват, че търсят. За сега не са казвали нищо. Разпитват ли ви, разпитват ли колегите ви? Не са ни разпитвали все още. За сега ни ограничават движението. И даже се опитаха да ограничат ползване на мобилен телефон. От един от служителите на комисията се обърна към мен. Не говорете по телефона, докато не приключим. Коя комисия са служители? Комисията за конфликт на... За отнемане на незаконно... За отнемане, да. Точно така. И полиция?
И полиция, да. Това, което ни казаха е, че ще бъдем държани поне до 5 часа тук, докато не приключи проверката. Ние сме сигурни, че това е скълъпана история, активно мероприятие в стил държавна сигурност, защото са засегнати много сериозни интереси на големи акули, които искат да застрояват тук. Преди 3 седмици пуснахме сигнал, да подадохме до главния прокурор относно фалшификация на документи. Депутатът от ВМРО и бивш заместник кмет на Враца Красимир Богданов в студиото. Добре дошли, господин Богданов. Добър вечер на вас и на зрителите на вашето предаване. От това, което знаете, започваме с казва се от деня, защото е важен. Това, което знаете до момента, предполагам, че все пак партията няма как да не сте го обсъдили. Вие сте част от управляващата коалиция. Това е първа показна акция на антикорупционния орган и трета, мисля, че до момента, откакто се сформираха и започнаха да работят. Какво знаете за случая с Десислава Иванчев? Това, което получихме като информация от медиите и от вашата медия основно, има наличие на някаква корупционна практика, която, разбира се, те първа ще бъде разследвана и ще бъде открит източника на тези средства, откъде са дошли, дали са били поискани от въпросния районен кмет на Младост. Но мен не ме учудва това, което се случва в днешния ден, предвид на това, че сме получавали ние сигнали за такива практики в този столичен район. Дори на последната сесия на Общинския съвет в София председателя на групата Патриоти за София от ВМРО Карлос Контрера внесе едно питане в такъв смисъл за похарчени 400 000 лева за озеленяване на район Младост, а реално след проверка в района се оказва, че озеленяване за такива средства няма. Освен всичко друго, така достигна информация до нас и че много пъти са създавани административни пречки на граждани, вероятно умишлено са били бавени с различни разрешителни, което подсказва, че напълно е възможно да има такива практики в този столичен район. Утре ще разговаряме с господин Контрера, както и с други представители на столичната община, когато ще стане ясно всъщност и какво е обвинението, тъй като би трябвало да има пресконференция на прокуратурата, в която да обяснат какво точно се е случило. Какво ви прави впечатление обаче от случая до момента? Говорим за страшно много пари. 500 000 лева дават ли се като подкуп за разрешително за строеж? И изобщо не звучи ли малко странно толкова голяма сума само за... Определено, не до момента не са коментирани, когато е имало подобни случаи, такива огромни цифри. То за един столичен район, все пак с ограничени правомощия с районните кметове. Така, поне на мен на пръв поглед ми изглежда наистина огромна тази сума за... Ние не знаем всъщност истинските причини за какъв строеж става въпрос, за какво разрешително точно, но сумата определено е доста внушителна на пръв поглед. Това ли е причината според вас? Социалните мрежи хората да се подозрят днес и да коментират, че вероятно е постановка, вероятно някой по някакъв начин се опитал да подхлъзне кметицата на Младост. Поради простата причина, че тя първоначално беше подкрепена на изборите от Георги Кадиев, който в последствие пък оттегли подкрепата си, след което зелените ДСБ днес те мълчат и казват, че ще изчакат, за да разберат точно какво се е случило, но като цяло звученето е, че става дума за постановка. Ами аз не мисля, че тук трябва да се търси и някаква политическа окраска на случай или едва ли не някаква саморазправа с политическо лице. Ние знаем, че мажоритарно е избран този кандидат и критерия при подобни случаи трябва да бъде еднакъв към всички. А може би това, че така доста публично и шумно стана това задържане и откриването на този подкуп създава в зрителите или в потребителите на социалните мрежи такова впечатление, едва ли не за постановка. Но пък ние, ако сравним подобни случаи в други страни, знаем, че винаги там корупцията е била показвана с истинските си лица, била показвана публично. Това всъщност и очакват българските граждани. Ние говорим непрекъснато за една реална борба с корупцията, а като че ли всичко остава само на думи. И когато се появи случай като днешния, когато виждаме нещата, все пак не може да кажем предварително дали и какво точно това е ролята на следствените органи, които ще докажат. Но ако бъдат доказани такива престъпления и злоупотреби,
трябва да бъдат назовавани с истинските имена и да бъдат посочвани хората с лицата си. Въпросът е дали трябва толкова часове да бъдат задържани извършителите, предполагаемите на каквото и да било престъпление. Всичко това естествено да бъде показвано по телевизия, защото крайна сметка пък нашата работа е като видим нещо да го покажем. Това не е спорно. Друго, което разбрахме от разследващите, е, че причината тя да стои там е, че те описват банкнотите една по една, което трябва да се случи в нейно присъствие, за да няма обвинение в отхвърляне. Вероятно такава е процедурата и изисква техническо време, в което трябва да се извърши това нещо, но все пак новият антикорупционен орган е създаден съвсем наскоро и вероятно така дава една заявка за сериозна борба с корупцията и може и това да бъде от тук нататък начина за публичната изява на тази борба с този дано тя да не бъде, както вие правилно отбелязахте, дано тя да не бъде насочена обаче само към хора, които не са партийно представени, такива мажоритарни кандидати или пък такива от опозицията, дано този антикорупционен орган да работи по един и същи начин с представителите и на управляващите. Нашите надежди са същите и когато дебатирахме в Народното събрание създаването на този орган, така и ангажиментите на нас като управляващо мнозинство бяха, че определено няма да се прави политически подбор на потребителите на услугите на този в рамките на шегата антикорупционен орган. Аз наистина се надявам да бъде еднакво отдалечен от всички и да бъдат разследвани всички, не само кметове, разбира се, политически фигури, министри, народни представители, които са злоупотребили по някакъв начин с обществени, с публични средства или са били подвластни на корупция. За момента са само надежди. Остава да им дадем време, за да видим дали ще могат да ги реализират. Този случай от днес, между другото, доста прилича на това, което сме виждали като кадри от Румъния. Те по същия начин правиха същите акции. Така че може да се каже, че в някаква степен успяхме да приложим модел. Това и казах преди малко. Все пак хората очакват реална борба с корупцията и в момента, когато се появи нещо, което поне дава надежди, че ще има такава борба, като че ли пък тогава обръщаме други или си казва, ама виждате ли те много публично, ама то е преднамерено срещу този човек или пък едва ли не е симулиран този процес. И такива сме, съмняваме се, но това пък не е работата поне на нас, медиите, на вас, политиците, да разяснявате процеса. Ние няма да спрем да ви питаме, за да разберем каква е истината и какво стои в основата, дали пък не е наистина политическа поръчка и дали госпожа, забравих името, кмета на Иванчева, точно така, благодаря ви, госпожа Иванчева, дали пък тя наистина не се е поддала на подобно нещо и да си помисли, че някой може да й даде половин милион за разрешител. Стряскаща е сумата определено. Наивна представа, ако си мислиш, че някой ще даде подкуп от половин. Още повече, че предисторията на самото избиране на госпожа Иванчева беше такава. Вие знаете от кои среди излезе тя и така оглавяваше протестите, които бяха насочени срещу застрояването на район Младост. От кои среди? От среди на гражданите? Нали? От среди на гражданите, но тя беше част от инициативния комитет и така доста активно, публично защитаваше позицията, че в този район не трябва да се строи, че не трябва да се... Нещо, което всички ние в София искаме да не се строи в нашите квартали. И никой не защитава естествено исканията. Ние за това първи, който се появи, му гласуваме доверие. И сегашния случай така показва друго лице или други намерения всъщност на един мажоритарно, пак да кажем, избран кандидат, зад който не стои политическа формация реална, за който не носи политическа отговорност. Все пак... Това е добре, че го отбелязвате. Ние реално в момента няма към кого да се обърнем, за да потърсим отговорност за действията, тъй като политическа партия няма. Господин Кадиев се оттеглил. Той казва, аз вече не съм зад нея, нищо, че в началото бях с нея. Зелените и ДСБ също не коментират и ние не знаем всъщност каква ще бъде позицията им. Ами точно така е. Политическите формации имат свои вътрешни механизми на избор на съответни ръководители на определени звена, на номинации на кандидати, лидери на партии, на местно или на централно ниво има по-голям контрол и тогава може да се потърси отговорност на съответния дори лидер на самата партия, защо бил предложен и в какви схеми участвал неговия избран кмет. Сега в момента определено извън чисто личната отговорност, която госпожа Иванчева може нищо да носи, няма друг политически орган, който може да понесе тази отговорност за въпросната ситуация. Толкова по тази тема. Да минам към една друга, която в последните дни ви скара с Валери Симеонов. Той реши, че пушенето на обществени места може би трябва да бъде разрешено.
Вие пък от ВМРО реагирахте в коренно противоположна посока и казахте, че не искате да се променя тази забрана. Днес господин Каракачанов, може би в качеството си на пушач, не знам, нямам представа, каза, че принципно подкрепя господин Симеонов. На каква позиция сте сега? Ще разрешавате ли пушенето или не? Вижте, тази тема винаги е била доста бурно дискутирана в българското общество. Определено представителите на пушачите винаги са държали да имат по-големи права и по-големи възможности. Не всички, разбира се. Малка част. Но така, аз мога да изразя и лично мнение в момента, макар че голяма част от моите колеги от ВМРО го споделят, че когато сме постигнали някакъв резултат, все пак и ефекта от въведените мярки и забрани за пушене на обществени места и в закрити помещения, доведе и до това, че немалък процент от пушачите вече не са такива. Тоест ефект от това, от едва тази забрана ли им. Едва ли е ефект? Аз лично познавам хора доста, които взимат да не пушат, защото има студент. Не заради това, но все пак една ограничителна мярка и създаването на допълнителни трудности води до преосмислене на определен начин на живот от дадени хора. Но все пак ние не бива да накърняваме правата на тези хора, които нямат никаква вина, че една част от обществото иска да задоволява да някакви свои потребности да пуши и ние да ощетяваме тях по този начин. Вие знаете ситуацията преди. Да разбирам ли, че сте твърди и че ако това бъде подложено за гласуване в парламента, вашата група няма да го подкрепи и няма да разрешите връщането на пушенето в заведенията? Към момента нямаме политическо решение, първо като партия ВМРО, още по-малко като коалиция Обединени патриоти. Те първо ще се дискутира в този въпрос, а и все още такава промяна в Закона за здравето не е внесена. Чухме само публичната изява на вицепремиера Симеонов, но към момента нямаме законодателен акт, който да прави такова реално предложение. Ще има дискусия. Личното си изказвам лично мнение, наистина. Дискусионен е въпроса, но според мен болшинството български граждани ще бъдат противници на това предложение. Включително и пушачите, вероятно. Толкова да, е по тази тема. Да. Да видим как ще се разберете вътре в самата партия и кое всъщност ще приемете. Преди няколко дни само се разсърдихте и така реагирахте доста остро на изказването на Вселенския патриарх Вартоломей, че действията на нашата църква са погрешни по отношение на Македония. Защо се възмутихте и всъщност той коя част от нашите действия визираш? Определено визираше събитията около, мога да кажа, затоплянето на отношенията между българската патриарша и македонската Охридска архиепископия. От една страна тяхното желание да българската патриаршия да стане тяхна църква майка. От друга страна и изказванията на негово святейшество патриарх Неофит, който каза, че България ще положи усилия за удовлетворяване желанията на Охридската архиепископия да придобие своя автокефалност. Но не само това. Знаете, че и по време на великденските празници именно от България Македонската църква получи благодатния огън. Това всичко са една поредица от действия, които водят към подобряване на отношенията и към стремежа да се възстанови тази историческа справедливост. Все пак, ако се върнем столетия назад, трябва да бъдем обективни, че Охридската архиепископия възниква като българска архиепископия. Нейните първи духовни глави са били българи. По времето на Възраждането този регион е част от българската екзархия. Безспорно доказват хората там чрез плебисцит към коя църква искат да принадлежат. И ние сега да връщаме някакви стари времена, в които имаше остро противопоставяне между българската църква и между Вселенската патриаршия, която между впрочем днес не е това, което е била преди 150 години, да речем. Днес паството на Вселенската патриаршия е доста малко. То се разпростира само върху територията на Република Турция. Там все пак християнското население е толкова голямо мнозинство. А всяка една православна църква е автокефална. Говоря за патриаршиите и част от архиепископиите. Тя е равнопоставена на Вселенската патриаршия и желанието за едно такова духовно господство и лидерство едва ли не в Балканския полуостров и Близкия изток на
патриарх Вартоломей, според мен по никакъв начин не е оправдано и нарушава и накърнява суверенитета на нашата църковна независимост. Не се ли притеснявате да влизате по такъв начин в тези теми, които да бяха приоритет за вас и начин на говорене и на поведение и на печелене на избиратели, докато не бяхте във властта? Сега обаче, трябва ли да се обръщате с малко по-голямо внимание, така малко по-внимателно по отношение на чуждите представителите на чуждите църкви, без значение дали те са православни, мюсюлмански или... Аз мисля, че нашия народ и нашите духовници са доказали своя патриотизъм в дългогодишна и многовековна борба, мога да кажа. Много пъти нашата църква е била войстваща църква и с доста по-крайни радикални мерки е действала. Сега виждаме, че българската патриаршия действа изключително внимателно, изключително умерено с уважение към съседните православни църкви и затова по никакъв начин не бива да допускаме да бъде налагано нечие чуждо мнение върху въпроси, които касаят или нашите вътрешно църковни дела, или една историческа справедливост, както казах, в отношенията между духовните общности в България и Македония. Добре, вървим към финал на разговора. Няма как да не ви попитам за ситуацията в Сирия и последните събития. Там заговорихме за религия и за това, което се случва в православната църква. Какво виждаме обаче, че се случва в Сирия? Вие сте част от външната парламентарна комисия. Ще извикате ли външния министър госпожа Захариева тази седмица? Най-накрая ви свършва ваканцията, за която всички ви завиждаме. Доста дълга беше и тази. Ще извикате ли, за да разберете от нея каква е позицията на българската държава по отношение на конфликта, както и за последните решения, които бяха взети? В утрешния ден има заседание редовно на парламентарната комисия по външна политика. Редовно, с точка единствена, изслушване на външния министър и задаване на актуални въпроси. Аз съм убеден, че не само ние, представителите на Обединени патриоти, но и останалите парламентарни групи ще поставят точните въпроси и основно дискусията ще се върти около ситуацията в Сирия. Това няма никакво съмнение. Това е най-актуалният международен проблем в момента. Наистина, една тежка ситуация с неясен изход и с неясни причини, в крайна сметка, за това, което се случва там. Ние имаме от една страна заявка, която все още не е доказана, за използване на химическо оръжие. Всеки един нормален гражданин на света би осъдил използването на химическо оръжие, което нарушава международните конвенции, но имаше и разумни предложения, които касаеха международна експертна група да извърши проверки и ако бъде доказано тогава да се стига до силата на оръжието. Вече допусната на място, но темата продължаваме след малко в предаването. При това да ви попитам, българската позиция каква беше точно? Вие успяхте ли да разберете ли утре, ще се надявате да ви бъде уточнена тя от госпожа Захариева? Защото да, господин Каракачанов като вицепремиер беше доста по-майк днес, за пореден път пак ще го чуем след малко какво каза по темата, доколкото госпожа Захариева така беше по-категорично подкрепи случилото се и така атаката срещу сирийската държава. Българската позиция беше премерена и оправдана. В нея се говори за използване на мирни средства и решаване на проблемите в Близки изток и конкретно в Сирия на масата на преговорите, а не чрез силата на оръжието. В общи линии, като че ли западните съюзници нямат много ясна позиция, ние виждаме противоречива информация от тях. Това били еднократни удари, няма ли за цел свалянето на режима, не било доказано все още използването на химическо оръжие, така че според мен ситуацията е изключително сложна, за да може да се даде някаква рецепта за излизането от това положение. Затова смятам, че България наред с много други държави прояви разум и в този момент и настояваме да продължат преговорите, да бъдат извършени съответните проверки и при доказване на използване такива нехуманни, нечовешки средства за масово унищожение, тогава може да се търси някакво разрешение по-крайно и по-радикално. Но ние все още нямаме ясна информация дали въобще е използвано такова химическо оръжие. Надявам се утре обаче госпожа Захариева да ви каже позицията, която тя изрази, на базата на какво е била формирана. Да, разбира се, във външно министерство би трябвало да има доста повече информация от тази, с която ние разполагаме, но бъдете сигурни, че утре ще бъдат зададени тези въпроси. Благодаря ви. Благодаря ще проследя какво ще ви отговорите. Красимир Богданов на гости в студиото. Ние продължаваме с опит да разберем по какъв начин наистина тази заплетена ситуация в Сирия може да бъде разрешена и какъв е шанса
това да го направят самите сирийци или подкрепата трябва да дойде задължително отвън. Останете с нас. Продължаваме след минута.